съучастници, уважаеми родители, скъпи колеги, то какво може да добави човек, след като говориха тези 4 прекрасни дами, не съм нещо съвсем лично, така че речта ще си остане там. Ще кажа нещо, което идва от сърцето. За мен беше чест, привилегия да работя с вас в това благородно училище и да се наслаждавам на всички предизвикателства, които се струпваха не само върху мен, разбира се, аз струпвах и върху вас такива, но се надявам, че това е било за добро. Питахте ме дали съм удовлетворена. Да, днес бих казала да. Няма да влизам в подробности, но това, което вероятно очаквате да ви кажа като съвет, четете. Кой да го каже? Сега ще се позова на един мастит литератор. Има една остра мисъл на Марк Твен, който е казал, че неграмотността, неумението да четеш има абсолютно същите последици, каквито има и нежеланието да четеш за ума и за човека и за развитието. Няма да тълкувам какво означава това, защото ви научих да се взирате зад думите и да ги разбирате. Това, което искам да ви кажа е, че се гордея с вас в този прекрасен ден. Пожелавам наистина успехи пожелавам, здраве пожелавам и искам да се обърна към вашите родители, които всъщност имат най-голям принос този ден да дойде и ние да бъдем толкова щастливи всички в тази общност. Знам, уважаеми родители, че този ден е малко и тъжен за вас, защото децата излизат от този период в живота, когато са най-близо до нас, за възрастните им е най-спокойно. Продължавайте да бъдете тяхното тихо, спокойно пристанище, където да се връщат, за да черпят отново вдъхновение и сили и ги вдъхновявайте да завладяват света, защото той има нужда от техните способности, но и тяхната добронамереност. Защото, както каза Иво Иванов преди 3 дни, когато беше на гости при нас, емпатията е това, доброто е това, което ще помогне на този свят да се спаси. Всичко хубаво!